But what's up, mans? We are with чай, на български трябва да говорим, нали? Здравейте на всички От YouTube. Аз съм Къплев, а това е Скаути и се играем Слендермен. Оли Слендър! Ти, не си ще те Слендермен Woods. Игра от Крим 8-те бележки. Аз си спомням мапа на Изус. Аз не. Аз си го спомням. Значи трябва да отидеш при... Значи гледахме рисунката. Не, мокни. Мапа. Нищо е такова, трябва да служи за инструкция. Първата бележка трябва да се намери на дървото. Хубаво ли е така тъмно, а? Я чай малко, аз ще влява в интернет да видя рисунката. И ще я гледам и ще казвам къде трябва да ходиш. Оф, мале. Какво? По-хубаво да са мини без картинка. Ама то ти не знаеш на къде да ходиш. Знам всичко. Така, нищо така е по-забавно. Добре, е така, сега камиона е там. Не бе, камиона е третата. Камиона е втората! Третата. Втората! Охлё, Абе, третата. не спори с мене, бе. С тебе всеки може да спори, защото ти винаги губиш. Аз съм специалист на Слендермен. Да. Така, Даже прякора ми е в Слендермен. Слендър... Аре бе. Слендър... Woods. Гледай, аз не знам където ми... Изображения. То ни иззад. Къде се бележи? Ко стана, видя ли Слендър? Там. Хубаво. Просто Не, няма тъс карта я няма тук. То само в играта има. Имаш нищо, ама тя не е такава. Se обърна, бе? Не, С мене, бе. я да видя. Има мапа, ама ни пише бележките. Oh, let's go to the future in this map. Така, ай. Гледам. Колко бележки тук или две ли? Да. Окей. Ох, че ма стресна да чипа мамата! Чакай, бъгнем с скайпа. Чакай, споделянето на екрана ми съм. Нищо. Ко нищо е? Нищо. Тук е задънена улица. Къде ме, брат? Отивай там, tu е тунела, там ще има още едно. Мислиш ли, че не знам? Не. Сега ще те преследва докато откриеш 8-те. Няма да се махне от тебе. Този пък. До тайна. Ея. I hate this music. Ма какво ми светиш екран? Между другото, колкото повече се отдалечаваш от там, дето има бележка, толкова той повече се доближава до тебе и ще те убие. Мъкни, бе. В смисъл, нали, ако изобщо не си близо, той накрая идва и те убива. Ма изара жив. Добре, на къде трябва да ходя? Следи пътечките. Само като вървиш по пътека. Няма ли пътека? Е, тук в момента той е петека. Като вървиш само по пътеката ще. Той е тунел ли е това? Той същия тунел. Се върчиш в кръг в момента. Не, там трябва, бе. Добре, отдалечаваме се, спираме светлината, бягаме и пускаме. Оу, камиона, бе! Той е седмата бележка тук. Не, той е третата. Да, ама... Да, ама... Тук трябва да се идва 7. Седмата.
Ама пише 7. Тук където билдито. Търси, бе, трябва да има. Да, ако се обърна, то ще е там. Къде? Същата къща ли е това? Не знам. Да. Ти имаше две къщи. Две ли имаш? Сигурен ли си? Не. Та се също, аз съм сигурен. На 30,000%. Сигурен ли си? Мгм. Хубаво, ще вляза. Търси, тук съм сигурен, че трябва да има бележка, ама в наляво. Зави. Сега пак наляво. Сега надясно. Сега пак надясно. Сега вземаш бележка. Сега вземаш една бележка и се обръщаш и умираш. А, няма. Преди имаш. Абе, те всеки път ги сменят. Тук ще има, ти са уния са олио. Давай, сванах. Той е някъде 7-та или 8-та. Не си беше. Ма нямам последна. Заре. Трябва да отиш, после да откриеш някакви скали. Рок, нещо си беше там, на скалите. Я. Айди. От тук на... Да. Точно там. Да. Аз се спомням, че... ето ги. Oh, it's not behind here! Тук ще останат колко още 3. Тук винаги си ги фащали. Защото когато се затиниш в той... Не знам. И само имаш и още... Значи трябва при ония камион да се въртиш. Май. Аз спомням, че имаше камион, там трябва да вземи бележка, другата... знаеш кой трябва да намериш, бе? Какво? Спомниш си... Като бяхме отидо първата бележка, като я открихме, имаш нещо много огромно. О, шит! Като тръба. Спомняш ли си? Да! Като кола, дед беше. Да, не мога да намеря това. Тауър. Да, нещо като кола беше. На него. И там на камиона може. Бе! Чай, че... Къде, бе? Не го ли виждаш пред тебе? Не, бе, Слендъра! Аз не го чувам. Знаеш как ти ми хора се въртят в кръг? На мен има кефи. Две бележки. Останаха... Аре да ти такова мамата, бе! Мамицата му да еба. Нищо good job. Следващия път ще го оправим. Айде още един опит. Айде започваме. Don't Look. Or it takes you. Йор ли пишеш, защото на мен нещо ми се бъгна екрана с поделянето. И ми се вижда само половината екран, не целия. Какво можеш предвид? Ти у къща, банята, намери ли бележка? Не. Там трябва да е 8-та. Аз си спомням, защото аз преди съм открила там. Сега тук трябва... Винаги са разменени, бе, човек. Сега тук трябва да има отзай на ямаркето. Или върхвете с колипка. Даре, аз да кажа колипката. Ти. Айда. Его. Сори, матинец.
Меган. Знаеш кой е Меган Фокс? Коя е Меган Фокс? Кажи, ще знам, бе. Меган Фокс. PewDiePie, спомняш? Де вика Меган Фокс на клипа, като гони Слендър. Даре, кажи, ще знам вече. Ама, нали си го знаеш тази сцена? Не. Все там, той играе Слендърмен и като взема да го гони и всичко му се размазва и той взема да крещи и вика Меган Фокс, Меган Фокс. Та си актриса, значи гледал ли си филма Тялото Ой, на... его е. Той иска да Цял. го пресрещне. Тялото на Дженифър, гледал ли си филм? Не, бе, човек. Ами, Меган Фокс е актриса, нали, която играе във филм Тялото на Дженифър. Тя е такава някаква... В смисъл, момиче, ама нещо... Знаеш колко им пука за той в момента, когато ми говориш? Не е само да разбера защо и вика Меган Фокс на Слендъра. Добре, направо ти обяснявам. Тя е момиче, която, нали така, през нощта... Оле, майка! Ама защо такива работи прави то сега? Чакай, нали, които... Човек, какво ти, бе? Яде, храни се с момчетата, вътрешности. И само на момчетата. Айде, пресреща, ма. Ай, ти беше. Оговаря си срещи с момчетата и ги изяжда. И какво прави сега? Ами трябва да минеш през него с лаухак. Имаш? Искаш ли? Аз с огасен финер. Да запробвам ли? Да запробвам ли? Ама с огасен финер. Дай. Типа мамата, бе, педал. Да, така е. Изяди ма, пидал. Пагес, едно. Pages. Ще отидеш в нея само дето последните бележки. Че ако пак те заеде, поне да си последната бележка. Да те яд повече. Да, нали? Нека ма яд повече, бе. Меган Фокс. Сега учим на дървото. На дървото. Его. We gonna do that, guys. Gonna do that. Оле. Той не чака там на дървото, аз съм сигурен. Той не чака там. This is the truck. The duck truck. Оли. Гофе. Майко. Втора ми се на бележка. Камиона. Арибе. Този камион, знаеш каква марка е? Каква? Тия москвичи. Сквич ли, бе? Just run. Няма влизам там. Няма, честно ти казвам. Пиш не там. Не там. Давай. Там може би, не знам. Той друг камион. Бяч. Дали е друг камион, бе, Дева? Да, Пак друг москвич. камион. Оня беше червен. Тук където пилдито среща Меган Фокс и го изяжда. Още една бележка, гаджоб. Меган Фокс, мадапака!
Jesus, и бам отдолу. Сега трябва да отидеш при олиото, при скалите, при тунела и ще остане една. И знаеш къде ще ходя? Къде? Да се чипкам. Ще ходиш в къщичката. Ще ходя в банята. Да. Те бани там почките. Ей го е. Всъщност аз не го видях. One more motherfucker, you Megan Fox. Кент. О, да, ето. Сега ти остана олио в олиото. В ония казан с олиото. Скалите. Чай сега какви скали? Но не скали. Някъде трябва да има скали тук. Що ми се струва, че се бяга по-бързо, е? Не знам. Просто... Fuck you motherfucker, you bitch! Мейк. Тук винаги ме е фащал. Винаги, даже преди да стигна. Ти не съм ги виждал. Виждал си ги. Тук може да е последната бележка по тъла. Я. Виждаме, бе. Останаха скалата и олиото. Да, какво олио? Ето где си. Ония с бъчвите с олиото, бе. Винаги последната бележка е в къщичката, човек. До банята са олиото. Ей ги, са олиото. Ти олио ли трябва да бъде? Еми да, вътре е нафт. В смисъл, олио е нафт. Там. Са някакви Това казани гориво използва баща ми. за нафта. Всъщност, знаеш, че сега ги няма дома. Уф, мале, много сме блин. Къде? Аз го виждам. Арио е! Аз я видях 30 пъти, ти се въртиш от кръг, не можах да ти кана къде. Те ли бе? 30 пъти я видях бележка. Фак бе! Ало! Аз си повярвах, че... Ама това ще бъде от нас. Аз повече няма снимам. Аз си Те ли спрям? повярвах, че отминем. Ай, чао. Чао. Ще видим следващия епизод. She used to